Получих доставката с продукти от Атоми. Отварям я. Това е фактурата. Първия продукт – паста за зъби на Атоми. За нея съм писала пост. Основното е, че се състои от прополис и зелен чай, което е много полезно както за зъбите, така и за венците и придава свеж и траен дъх. Състои се от 5 туби, всяка една от 200 грама, което означава, че имаме паста за зъби за цяла година. Още повече, че пастата за зъби е много икономична. Атоми препоръчват да се поставя върху четката за зъби само колкото грахово зърно от пастата. Втория продукт, това е отново паста за зъби, но малка опаковка. 4 тубички са вътре, малки, които са много удобни за пътуване, а също така могат да се подаряват и на потенциални клиенти, като мостра. Следва четката за зъби. Те са 8 на брой. Съжалявам, не мога да отворя, защото не е за мен. Характерното е, че са с покритие от нанозлато. Нанозлатото е антибактериално, т.е. унищожава всички бактерии. Знаем, че дори да измием четката за зъби, върху нея остават бактерии и нанозлатото я почиства. Затова се казва, че четките на Атоми са самопочистващи се. 8 на брой, също достатъчни за една година. Един много добър продукт. Омега-3. Излечен от риба от едно от най-чистите места в света, а именно Аляска. Има пост за омега-3, писала съм, само ще спомена, че е полезен за зрението, за сърцето, за ставите. 180 капсули по 2 на ден, т.е. имаме за 3 месеца. Следва скраб за крака и стъпала. Съставена от прах червен боб и черупки на орехи. Не съм го ползвала, но ще помоля дамата, за която е предназначен, да ми изпрати снимки преди и след ползването, примерно след една седмица. И накрая, последния продукт. Атоми мисли за вас, мъже. Това е 2 в 1. Шампуан и гел за тяло. Или, както Атоми се изразява, от главата до пръстите на краката. Това са продуктите, които получих и които бях поръчала. И ще кажа само едно нещо, за да можете да ги ползвате. Най-добрият начин е да се регистрирате за компанията. Регистрацията е безплатна и така ще можете да ползвате продуктите на нетна цена, т.е. закупени директно от Атоми. А също така компанията предостави и възможност за бизнес, както за основни, така и за допълнителни доходи.